Хави да ни разкаже малко за зумба. И сега, Ави, зумба какво е? Зумба е фитнес упражнения с танцови стъпки, салса, меренге, бачата, самба и така нататък. Фитнес упражненията предимно работим ръце, гърди, ханш, корем, участва много. Виждала съм, че много от движенията, които вие правите, включват и кръста. Ето и аз показвам даже. Ханша. Добре. Ще ни покажеш ли нещо, което е за корема и за, примерно, упражнение, което правите? Значи ще ви покажа, примерно, това. Работи ханш и ръце. Друго, което разтягаме корема. Идваме към кръка. Това е за корема. Добре. Ханш, ето. Отново ханша. Работи ханш и съкращаваме стомична мускулатура. А в зумба има ли упражнения на земя? На земя не е. Зумба не се играе на земя. Зумба са танцови стъпки, пак казвам, с фитнес упражнения. Зумба не се играе на земя. Добре. Още нещо искам да те питам. От зумба отслабва ли си? Зумба се отслабва много. Ако тренировката, която е 60 минути, не маркирате просто, да отчитате, че нещо прави. Ако правите с по-големи подскоци и по-голямо движение, се издарят 1000 калории. 1000 калории за 60 минути? Всичко зависи от хората, които са срещу мен, ще го правят и просто ще маркират. А колко често трябва да се прави една тренировка по зумба? Аз знам, гледам, че вие сменяте танци, има много сложни стъпки. Колко често трябва да се тренира? Ами 3 пъти в седмицата, според мен е добре, разбиме ефект. Просто това зумбата е едно голямо забавление, тя много разтоварва психически и друго, което е чрез забавлението и виртуално. Стягаме, извайваме тяло, корем, ханш, крака, ръце. Тези, които тренират зумба, могат ли да изглеждат като тебе? Разбира се, всеки може да изглежда като мен. Зависи от тях. Зависи. Да, ти повтаряш постоянно, че зависи от трениращите. Точно така. Добре. Зависи от тях, тяхната воля да ни маркират, да се забавляват и да правят движението правилно. Ави, а как протича една зумба тренировка? Започваме с загрявката, което е много важно според мен. И предполагам, че според всички останали трябва мускулите да са добре загряли, за да нямаме травми. След това започваме с танците, с фитнес упражненията и накрая завършваме с разгрявка, която пак е много важна и не трябва да се пропуска. Разтягане. Разтягане. И загряването и разтягането са много важни. Ави, онзи ден четах в групата, че разни свирки купувате, а пък и освен това почти всяка вечер ви чувам как се радвате. Луди ли сте или просто се забавляват? За някои може да сме луди, но ние се забавляваме и това, което правим, страшно разтоварва психически. Много. Тръгваш се оттук много заявлен. Положително. Благодаря ти много за това кратко интервю. Казвам часовника, след малко започва тренировката по зумба и ще направим пряк репортаж и от нея. Чао, до после!